Здравейте, скъпи приятели! Броени дни остават до първото състезание за годината във Формула 1. Естествено, различни теми отново ще коментираме в следващите няколко минути. Като започвам първо с въпросите ви относно телевизията, тъй като Веселин Тошев, а също така и Първан Първанов питат коя телевизия ще излъчва, дали аз ще работя с нея и така нататък. Куриозно е, но отново дни преди началото на първенството няма окончателно подписан договор за излъчванията в България. Не е само при нас подобна ситуацията. В Херес и говорих с мои полски приятели. Там договорът беше подписан в петък миналата година преди началото на първенството, когато първите тренировки вече бяха минали. И в миналото се е случвало така и в нашата страна, в ринг на времето по същия начин. Просто всичко е въпрос на договаряне, на цена, на това, че нито една телевизия в момента в България не е склонна да дава онези пари, които се даваха доскоро, които пък проистичаха от едни много-много дълги и стари истории. За сега това, което мога да кажа в момента към днешна дата е, че още няма твърдо потвърждение. Разбира се, докато всичко се монтира и вие наблюдавате този материал, може и да има решение по въпроса. Що се отнася до другата голяма тема, която вълнува всички през последните дни, то тя е катастрофата на Фернандо Алонсо, като Ангел Павлов ме пита възможно ли е вятър, внезапен порив на вятъра да бъде причина за катастрофата, така както бе обяснено от Макларан веднага след инцидента. Лъчезар Никол също пита каква е истината за катастрофата на Фернандо Алонсо, изобщо как точно се случиха нещата. Онова, което мога да кажа, което отчетох по повод на тежката катастрофа, която преживя Фернандо, е свързано с няколко много наистина интересни тези или по-скоро възможности за нейното причиняване, свързани наистина и с загуба на сцепление, с порив на вятъра, който извади колата от неговия контрол. Но заедно с това, при всички случаи, вероятно има и повреда в самото движение на автомобила, защото при натискане на спирачката от скорост от приблизително 150 км в час, каквато е била неговата, автомобил би трябвало да спре много по бързо, отколкото това се случва в рамките на 15 секунди, приблизително ако е бил на асфалта на самата писта, това трябва да стане за около 2 секунди, за толкова спират автомобилите от Формула 1 от тази скорост. Това не се случва. Сега всички други любопитни възможности, теории, които има свързани с това, че е имал вероятно много сериозен токов удар, 600 вата някъде бе спомената цифрата от Ралф Бах, примерно в неговия блог, един от известните журналисти. Дали това е така, е абсолютно, според мен, много некоректно да бъде изнесена като цифри, при положение, че от отбора казва, че няма толков удар, който да извади Алонсо от равновесие. Що се отнася до последствията от самия удар и причините за това той да не кара в Австралия, там нещата са съвършено ясни. Наистина имал много тежък страничен удар, тъй като Ханс пази главата да не пострада в един къмшичен удар в посока напред или назад, но удар е бил настрани. От единствената камера, която е снимала инцидента на китайската телевизия, почти не се вижда ясно как точно се изважда колата от движение. Тъй или иначе имало е, според мен, повреда в начина, по който автомобилът е бил контролиран, а последствията за Алонсо са действително сериозни от гледна точка на това, най-вече, че при повторен удар той би могъл да пострада много, много по-сериозно, тъй като тези травми на главата наистина са с много сериозни последствия. Колкото и минимално да е било неговото състояние на загуба на съзнание, колкото и да се опитват до някъде пиарите на отбора и на цялата Формула 1 да минимизират наистина последствията от инцидента, то те са наистина много сериозни. Но самите последствия от удара, начина по който дълго се възстановяваше Алонсо, при положение, че е трябвало само в рамките на часове след инцидента, след един нормален подобен инцидент, след едно комоцио човек излиза след максимум едно денонощие от болницата, явно е, че е имал по-сериозни последствия. Но причините за удара, според мен,
едва ли ще бъдат така 100% изяснени. Може би, казвам не от некоректност от страна на Макларен, може би самите те не са абсолютно наясно с всичко това, което става в колата. Един евентуален наистина токов удар може пилота пряко да не е пострадал от него, но задвижващата система да е излезнала от контрол за части от секундата, да е направила действие, което не е било под контрола на пилота, макар че това би трябвало също да е записано в телеметрията. Всички тези неща, мисля, че едва ли ще бъдат изнесени пред широката общественост. Не случайно ФИА постанови, че ще започне разследване на инцидента, а пък как пак като последствие от удара ще има поставяне и на камери, на високоскоростни камери, които да записват всичко, което се случва с автомобилите и по време на тестовете. Изключително трудно начало за Фернандо Алонсо и за екипа на Макларен Хонда отново, изобщо за целият този проект, който има толкова много оптимизъм от една страна, изключително много надежди в него. И действително началото е много, много тежко. Кеви Магнусен започва все пак добре. Сега онова, което в Австралия можем да очакваме от Макларен, тъй като има и подобни въпроси, вероятно е едно доста по-добро представяне като скорост в квалификацията от онова, което виждахме до момента в тестовете, просто защото колата има потенциал, задвижващата система също има много по-голям потенциал от този, който бе демонстриран, просто тя работеше с много занижени режими, за да бъдат направени онези 101 обиколки в петък преди повече от седмицата и че има потенциал, въпросът е той да бъде използван и да бъде направен така, че да издържи в рамките на едно състезание, което според мен ще е проблема. Завършването на колите ще е по-големия проблем от самата скорост, поне в началото на шампионата. Разбира се, пожелаваме на Алонсо всичко бързо да отшуми и той да се върне на пистата. И мисля, че действително по тези въпроси, какво точно се е случило, дали е загубил памет, какво точно не си спомня, онези приказки дали се чувствал като пилот на Ферари, е казал, мисля, че са малко-малко преувеличени, малко така в онази част от журналистиката, която аз не обичам да споменавам. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.